Но мобче тръгна да му плюе, аз не видях със си лице да смешка. че за някой ще се изложи. Ще му е да има тия около Карлион си някой го прави. Е да те последвам. Те от Карлион идват супер много биячи, в принцип такива файн групи. Те те бяха от Карлион де факто, също. Оранжа бос. Няма ни. Има труп чувач. Който е чест 2.40. О, има, има, двама, двама, трима, трима, трима. Добре, идва към тебе. О, аз съм дисмолкнал тук. О, те ми дисмолтват, те ми дисмолтват. Дай удреги. Удреги. О, четирима са, да, да, да. Бягат вече обаче. О, клапът на! Ехо, жуди на мене. Ставам ги. Ах, те за малко, бе. Избягаха в половинта. Ето, господин бъл. А те тия половинта не видим, бе. Правим, че. Не, бе, не се избяга до половината, бе. Ти пичове, колко правят този чест, бе. О, коя беше, бе? Бле, мале и Вайли, нямаше шанс тук направо. Кое, бе? Да, но ще го ще. Ти ли беше тоя? Не, Филип, виж го. Виж го как убира и трашва. Не мога съм малко. Всичко е човек. Мани, тази битка беше малко по-чева.